Александър и днес тук с Цецо и Мишо ще поцъкаме. Аз съм зад камерата. Да, той е зад камерата. Това е, ако се чуете защо аз съм зад камерата. Да! И се показвам, а не Мишо. И снимаме в неговия канал. Просто защото той от начало не искаше да се показва. И така. Сега И искам да си направя влог. И сега ще поцъкаме. И днеска и го направихме този влог, защото ни даваха. Дай топката. Защото ни даваха тази хубава топка. Чисто нова. Само малко е посъбрал прах. Adidas. Superstar. И така, и малко ще поцъкаме, въпреки че ни я даваха не на помпа, явно са си я взели, ама не са използвали и ще поиграем. И няма много да цъкам, защото е слабо на помпа. И сега ще покажем как ще поцъкаме. Айде. И така, първи Мишо ще стреля. Това съм аз. Как си? Ама малко тежка топка и е неудобна. Близко беше. Като се на помпа. Сега ще видим дали Цеско. И ще се редуваме. И с всеки един кой ще печелим по една точка. И който спечели? Който събере 5 точки Не. Аз съм. Който събере 5 точки. Който събере 5 точки, той ще победи. Аз съм майнака БГ. Ама това ще е неудобно, защото... една точка за мен. Защото е тежка топката и е неудобно. Точка за тебе. И това, сега съм аз. Пак. Не, майтапа се. Сега е... Чоко пардага. Иди мака! Добре. И така. 1-0. Сега е той. Ма така не се получава хубаво, Саша. Не се получава хубаво. Да, така. И така. Майнака БГ, ще стреля. И не оцелва. Окей, хора. Това е за сега. И това е.